сила в настоящето видение. Никой не може да отрече на правилното. Малката базилика, голямата базилика, площада, стадион, залата, която се намира в момента, всичко добро и хубаво трябва да се накажда. Ако трябва да бъдем коректни и честни, през последните 8 години наистина се свършиха много неща. Ние сме сигурни, екипа, който сме се правили, че ще доведем започнати проекти и тези, които предстоят, до сполучни край. Ще предложим едно открито управление, управление обърнато към проблемите на гражданите, управление, което иска наистина, Пловдив да стане най-добрият град за живеене. По време на избори се говорят доста неща, някои се преувеличават, някои коректно си казват, време вече да кажем какво е свършено, да няма отрицание и наистина да бъдем положително напред.